Ще дойде време, когато науката ще изпревари фантазията. Това са думи на Жюл Верн, един от най-продуктивните, обичани и издавани писатели фантасти. Е, все още науката не е изпреварила неговата фантазия. Произведения като 80 дни около света или пък 20 000 левги под водата продължават да доказват красноречиво и днес, че може да се пътешества и само чрез бял лист, черно мастило и въображение. Днес обаче ще свържем литературата и истинските пътешествия и приключения. Добре дошли в предаването за книги, хора и идеи. Вижте какво предстои. Подводни мемуари. Премеждията и триумфите на единствената родна изследователска мини-подводница. Разговор с командир Илия Щирков, мореплавателя Михаил Заимов и издателката Анна Събева. Какво чете? Актьорът Владимир Михайлов. Петя Кукудева с 100 кратки истории от Перу и Аржентина до Йордания и Албания в книгата «Патагонци, тролове и още мои роднини». Морето покрива 70% от земната повърхност. За него повече не знаем, отколкото знаем, и това е сигурно. Но има пътешественици, които запълват тази празността със собствения си опит и истории. Вижте с кого ще ви срещнем днес. Илия Щирков, човек на дълбоководната дейност и командир на единствената изследователска българска мини-подводница в продължение на 32 години. Родом е от Варна. Получил инженерно образование и работи в дирекция океанография на Института по рибни ресурси от 1971 година. Участва в провеждането на експеримента с подводния дом Шелф 1 и Черномор 73 край Маслен нос. Илия Щирков е един от основателите на Института по океанология Камбан през 1973. Казва, че под водата винаги има какво да те изненада. Михаил Заимов, човек на Черно море и търсач на отговори. Морски пътешественик и откривател, водолаз и фотограф, художник, писател и телевизионен водещ. Инициатор на спасителната акция в Черно море след изтичането на тонове мазут от кораба Мопанг. Автор на множество изложби с подводна фотография. Албумите «Светът на спокойствието» и «Черноморски диалози», както и на книгата «Созопол в образи и думи». Според Михаил Заимов, Черно море е най-големият морски музей, който трябва да пазим. Анна Събева, юрист по образование и издател по призвание. Родена е във Варна и е завършила българска филология и право. Работи като юрист, когато създава семейното издателство Йо-Йо книги за деца, чиято цел е да радва и обогатява малки и големи читатели с красиви книги, вдъхновяващи истории и вълшебна нагласа към света. Впоследствие създава издателство А, посветено на специализираната литература. Част от него е и новата книга «Подводни мемуари», която преплита морската литература с българската култура. Според Анна Събева, книгите са път към дълбините, на морето и въображението. Илия Щирков, Михаил Заимов и Анна Събева, здравейте! Добре дошли в студиото на библиотеката. Благодарим за поканата. За мен е огромна чест, а също така мисля, че за нашите зрители ще бъде голямо предизвикателство да прочитат тази книга и да се гмурнат в нейното съдържание. Господин Щирков, 32 години сте били командир на единствената българска изследователска мини-подводница. А какво беше за вас това време? Какво е най-ценното ви откритие? За мен беше голямо преживяване първо да снабдим БАН с тая подводница, с която да направим съответно научни изследвания. Най-голямото ми предизвикателство, откритие е подводната археология, дълбоководната подводна, там където водолаз не може да слезе. И там открихме потънал кораб с амфори преди 2000 години, още други съдове, пак доста стари, за 400 и така години. А в научен аспект успяхме с подводницата да разрешим една загадка, да вземем
проба от дъното и от прилежащия слой вода, с което разбрахме, че кислорода в този слой е 10 пъти по-малко, отколкото ние смятахме. Това е заради планктона и неговата дезинтеграция. Това са основните неща, които открихме горе-долу, като изключим другите рутинни спускания по други въпроси. Но да продължим разговора. Каква е съдбата на мини-подводницата днес? Мини-подводница, за съжаление, стои консервирана от 2 години, тъй като проектите, по които работихме, намаляха по известни причини, няма финансиране. Особено те проекти по европейска общност с външно финансиране, които заради обстоятелствата днес също са много малко. Но обучавам човек, който да продължи да се спуска с тази подводница веднага, щом това стане възможно. Господин Заимов, нашите зрители познават вашето хоби, подводната фотография. Знаят добре с какво се занимавате вие и колко сте свързан с Черно море. С какво тази книга беше изненадваща за вас и с какво е необходима? Защото спомням си едно ваше интервю, в което определяте Черно море като най-големият ни музей. Да, притихнал в очакване на своите посетители, тъй като химичната специфика на неговата вода не позволяват. Тя фактически страта е анаеробна, няма кислород и няма съответно бактерии, които да ядат органичната материя. Тук съм добре, широко прав съм това, което казвам. Той е много скромен, защото каза 2 неща. Всъщност книгата е близо 400 страници. И 80. И там е пълно с изключителни авантюри, които този човек е преживял с тази подводница, защото тя не само е единствената научна подводница, изобщо единствената подводница, която ние имаме като уж морска държава. Военните нямат вече подводница, за голямо съжаление. И тази подводница, която докато той беше по-активен и също института беше по-активен, тя не слизаше от борда на изследователския кораб Академик. През цялото време имаше своите приключения със своя храбър капитан от известно време, както той каза, за съжаление, консервирана. Така че отдолу има много неща, които ти първо могат да се изследват и ни да се появим на картата на естествено примерно на скоро се откри в една друга, имаше експедиция Black Sea Map, се откри най-стария изобщо запазен кораб гръцки от времето, образно казано, да си представя зрителите на Одисей. Но той просто го маркирах и продължиха. Докато, примерно, Илко с неговата подводница можеше да изследва по-подробно да види този кораб. При какви обстоятелства можем да имаме отново изследователска мини-подводница и въобще нужна ли ни е такава днес? Ако възприемеме тезата, че България е морска държава, която тя по същество е и искаме да го докажем, защото Черно море е свързано през проливите със Световния океан, е част от голямото цяло и все още най-евтиният транспорт е морския. Естествено, че изключително необходимо, бих казал, но затова трябва съзнание, че ние сме морска държава. Илко е един от радетелите на българската морска идея. Господин Щирков, Михаил Заимов спомена, че сте имали много приключения, много авантюри с подводницата. Разкажете ни някоя от тях. Ами, авантюра е малко литературно казано, но просто имахме доста интересни спускания, неочаквани срещи под водата. Аз споменах за този кораб с амфорите. Също така, изучаването на морското дъно е в помощ на нашата наука. Сега като приключение ще ви кажа, че основната грижа на един командир на подводница, особено в Черно море, което е много мътно, да не се закачи. Защото закачили се, това може да доведе до гибел на екипажа, защото вътре има система за жизнено осигуряване за 3 дена, в което се очаква помощ. Но когато такава бела стане, по принцип морето се разваля и помощта или ще закъсне, или е невъзможно. Има такъв случай в Щатите. Загина целия екипаж. И в тази обстановка трябва много да внимаваме, за да не би да се закачим за нещо. На 2 пъти сме навивали въже на винта, което не ни позволява. Това е на един газопровод.
сложи едно отрапанджи, в матилката не го забелязах и отиде на винта. Та си, добре, че дълбочината е малка, към 30 метра, слезе водолаз и го отряза. Ето види едно приключение, неочаквано. Приключение, с което могат да се справят само истински професионалисти. Аз обаче искам да ви припомня една от снимките, които са публикувани тук в книгата. Каква е нейната история? Да, това е Григория Фуентес. Това е прототипа на стареца и морето, който е другарувал с Хемингуей дълги години. И той разправя много интересни неща за тяхното приятелство и така. А вие къде се срещнахте? В Куба. В Куба бяхме с подводницата, там, на обща експедиция. И кубинците имаха добрата идея да назапознаят с него. Разкажи и за Балард. Балард, това е човек, който откри Титаник. Американски учен от Вусхолския университет, институт. Той намери идеята, която се роди преди 20-ти години, че библейският потоп е станал в Черно море. И всичко така съвпадаше. Черно море е било много по-ниско, сладководно езеро, но е около 100 метра по-ниско от Средиземно море и всички там прилежащи морета. И средствие на катаклизъм, Босфорския пролив се отваря и солена вода на клуба. Това е абсолютно установено поради проследяване на утайките по дъното. Има утайка, която е с умрели сладководни организми. Значи, имало е такъв потоп. Сега, дали тогавашните хора са свързали това повдигане на нивото с дъждове, ако имало такива, и са е написана в Библията, въпреки че това описание е известно и по-рано. Или нещо друго, Балар дойде, експедиция от National Geographic финансирана, и търсихме останки от тези жилища, които са били на ръба на море, на старото сладководно езеро. Смяташе се, че може да се намерят камъни, разбира се, останки от селища, с което да се така докаже тая теория. И там друго работи. Може да ви слуша човек, ай да ви чете. Значи само за няколко минути зрителите ни вече чуха толкова вълнуващи истории. Представете си за 460 страници какво ще прочетете. Искам обаче да включа и Ана в нашия разговор. Кажете ми, каква е голямата мисия за тази книга? Защото тя все пак преплита в себе си морска литература и българска култура. Нашето издателство има специално отношение към морската тематика. А тази книга, написана от Илия Щирков, е изключително динамична, много увлекателна, на места е дори доста напрегнато и е като екшън. Илко е човек епоха, истински авантюрист и изследовател. Приключенски роман. Истински приключенски роман, точно така го определя и редакторът на книгата Йордан Славейков, писателят и драматург, като приключенски роман за множество мисии, спускания, експерименти, мъжество, дружба, само че в него всяка една дума е истина. И Йордан Славейков също сподели, че ако беше прочел тази книга като малък, нямаше да се страхува от дълбините до ден днешен. И в тази връзка смятам, че книгата е подходяща за всички, които обичат морето, но и за всички, които се страхуват от него. Защото през очите на Илко всъщност могат да стигнат до дълбините, до сърцето на морето, както той е стигнал. А как се появи идеята за нея, отвъд топлата връзка помежду ви, тъй като и двамата сте от Варна? Така, и двамата сме от Варна. Мостът между нас всъщност е Мишо Заимов. Той ни свърза, за което много му благодаря. И той написа прекрасната анотация на гърба на книгата. Иначе аз Илко познавах преди това задочно, тъй като той беше един от героите в предходно наше издание 151 моряшки истории. И така се случиха нещата с лекота. Изобщо нямаше решението да вземем решението за издаване на книгата. Стана много, много бързо. Не се колебаяхме изобщо. Мишо, какъв ще е приносът на тази книга за българската океанография? Цялата човешка история се крепи на това, че някой си дал труда да напише нещо някога във времето. И това, което
което Илко е написал, аз намирам лично за ценно, тъй като не искам да бъда, но той е един мост, защото прехвърля между две епохи. И тази морска литература е все по-намаляваща, за съжаление. И рядко срещаме подобен тип. На времето имаше цели библиотеки, Нептун и неговата посестрима, която литературата Океан и Алманаха Фар, който помнат по-възрастните. Но това е едно достойно продължение и аз много-много се радвам наистина, че това видя бял свят и Илко ще остави своите спомени за поколенията. Аз много благодаря, че вашия екипаж беше на борда на библиотеката днес. Финални думи, Ани, споменахте, че тази книга е за хора, които обичат морето, за хора, които се страхуват от него. До какви читатели обаче се надявате да достигне тази книга? Какви читатели си пожелавате? Пожелавам си и по-млади читатели. Надявам се да запалим хората да бъдат любопитни, да се интересуват, защото любопитството движи човечеството. Това е най-мощната сила към просперитет, към прогрес. Много ви благодаря за участието в предаването днес, а ние продължаваме с пътешественическите истории. 24 държави и 100 кратки разказа от Перу и Аржентина през Албания и Йордания до Япония и Нова Зеландия. Всичко това ще откриете в новата книга на Петя Кокудева, която очакваме в студиото, но да видим накратко нейната биография. Петя Кокудева, детска писателка, пътешественичка и копирайтър. Завършила е журналистика и има магистратура по творческо писане. Автор е на детските книги «Лулу», «Малки същества», «Питанки», «Лупо и тумба», «Юхо-бухо измишлячус», «Изобретенията на мечока Дъра-бъра». Освен на художествени, Петя Кокудева е автор и на няколко образователни книги, както и на две пътешественически. Поздрави от Синята палатка и нейното продължение «Патагонци», «Тролове» и още «Мои роднини». Води майсторски класове и работилници по писане с деца в цялата страна. И казва, че пътешествията са най-терапевтичната форма на ежедневие. Петя Кокудева, добре дошла в библиотеката. Здравейте, драго ми е. На нас също. Патагонци, тролове и още мои роднини. Сега, с какво патагонците са различни от патиланците, например? Да, има такива обърквания, като хората явно очакват от мен детски неща. Тази книга не е точно за деца. Тя е с кратки, някои по-дълги истории от пътешествия. Патагонците и патиланците имат общо в щуротиите, може би. Патагонците, между другото, имат много богат и шеметен фолклор. Така че, наистина, фолклор им звучи малко като детска приказка. Защо в патагонските легенди почти винаги има някоя история с храст? Храст е един конкретен, Калафате, имат и такъв град в Патагония, в Аржентина мисля, че беше. Той е като нашата шипка, в смисъл толкова е класически характерен. Те правят всякакви неща, от люлки за бебетата до сладко. И всъщност е много интересно, че те си резервират тези храсти, защото патагонците имат голямо уважение към първооткривателството. И когато намерят храст Калафате, който обаче още не е озрял, си връзват едно малко въженце, за да знаят следващите, че той е вече запазен и ще се върнат да си го оберат. Такъв тип са всичките им легенди, на мен са ми много симпатични, защото хем са смислени, хем много смешни. 24 държави, за какъв период от време успя да ги посетиш и какви са най-ценните спомени, които си донесе тук в България? В различни години, различни времена, да речем, пътешествията ни в Южна Америка бяха в края на 2019-та, Фариорските острови също тогава. По-късно имах бебе, така получих от съдбата бебе и с него започнахме да пътешестваме, което пък направи нещата малко по-сложни. Но и с него сме пътешествали. Но пък и по-интересни. По-интересни и по-изтощителни, да. Но той е ходил из Йорданската пустиня, да речем. Спомените ми са свързани най-вече с загадките и изненадите, които предоставя срещата с човеците. За мен забележителностите не са толкова важни, колкото хората, и то, честно казано, обикновените хора. Те винаги са най-изненадващи.
Сещам се, да речем, Албания, която ние подценяваме обичайно, казваме, нали, албански Раутан. А там беше една от най-забележителните ми срещи с един господин Или от Берат, един голям град. И като го питах какво му е хобито и какво обича да прави, той ми отговори разкошно, каза: ами много обичам да се старая, това ми е хобито, да се старая. Така че хората казват наистина забележителни неща по много обикновен начин и си разказват историите в една така по-широка рамка, тъй като имаме много малко време, да речем срещаш някого за половин час и той ти разказва как е бил студент, как се е развел, как е проимал внуци и общо взето живота можеш да го видиш в така от птичи поглед на хората, което прави нещата различни. Какво е вашето хоби да се старая? Де да имаше повече хора, които да отговарят така на този въпрос, но поне да си го пожелаем. Няколко въпроса, които нашите зрители могат да прочитат и на гърба на книгата. Какъв е животът в най-опасната чилийска мина? Ами това беше, може би, едно от най-вълнуващите ми, но и в страшен и в хубав смисъл преживяване, защото се слиза в един град Лота в Чили, се слиза много далеч, дълбоко надолу и трябва да пълзиш на практика в по-голямата част от нея, не можеш да стоиш изправен. Там всъщност някои от миньорите, които са прекарали целия си живот там и са болни голяма част от тях, да речем, от силикоза. Сега е много странно, че водят такива като нас, които искат да научат живота им. Та всъщност този човек ни разказваше как, например, те са имали клетки с канарчета, защото ако има някаква опасност от газ, който витае вътре в мината и може да предизвика запалване, канарчето умира. И такива неща, които са така доста поразяващи за обикновен човек като мен. Тези хора са ми най-интересни. На мен пък ми е много интересен един друг въпрос. Какво значи да си образован през сърцето? Да, това е един малко по-културологичен аспект от живота в Мароко. Там всъщност научих в град Фес, един от големите им градове, че мароканците правят разлика между образован през окото, което означава образован на книга, през теорията, така през сухите факти, и образован през сърцето, което означава да можеш да направиш връзка и да интегрираш цялото това знание с истински сърдечни вълнения. Тоест, правят разлика между теорията и знанието, което е така обживяно от самия човек. И на мен това много ми хареса. Аз мисля, че вие с вашите книги ни образовате тъкмо през сърцето. Много благодаря за участието в предаването днес, за това, че споделяш с нас част от твоите преживявания и най-вече срещи с хора. Хора, които ни правят по-богати, образоват сърцето, отварят очите. До нови срещи! За мен беше изключително удоволствие да завършим предаването и по-скоро целия ни телевизионен сезон тъкмо с тази книга, защото тя ни дава много гледни точки и възможности за пътешествия през следващите месеци. Петя, за мен е изключително удоволствие, че завършваме сезона тъкмо с твоята книга, която ни образова и през сърцето, и през окото, и ни дава различни гледни точки за пътешествия и в хубаво, и в лошо време. Заглавието на един от новите български филми е «Защото обичам лошото време». В него участва актьора и музикант Владимир Михайлов. Той определя новото заглавие като «Филм, в който пътешествието си е твое». А ние го попитахме кои са книгите, с които пътешества през живота. Вижте. Четенето е удоволствие, бягство, приключение и, за съжаление, все по-често лукс. Радвам се, когато имам възможност да чета книга по-специално, защото иначе четем постоянно, разбира се, в нашите професии, но така да можеш да се отпуснеш с книга си е съвсем друго преживяване. Аз съм приготвил да ви представя три от книгите на Иван Владимиров, НАФ, смешна метафизика. Всъщност с тази книга аз разбрах, че моят приятел Иван, с когото
сме съученици, приятели от деца. Тогава разбрах, че той е истински писател. Ние се намираме в нашето училище, между другото, където сме отраснали. Това е една книга, която е като чаша шампанско. Книга на кратките форми, на есета, на вицове, ако искаш. Просто те хвърля в неговата разбъркана душа, хаотична. И те кара да изпитваш изключителен кеф. Втората книга, това са вегаските истории на Иван. Отново книга с есета, където се преплитат личните му преживявания, докато е бил в Лас-Вегас, където той завършва докторантурата си по психология на развитието. Ето, тя се казва за мистици и простаци и е точно това. В нея така са преплетени личните му преживявания с всичко, което го вълнува в света на книгите, с цитати от любимите му автори, с много смешни случки, много цинизми. Типично в негов стил, четенето като множествен оргазъм. Не се притеснявайте, скъпи родители, купете я на децата си. Тя е нещо като наръчник, като пътеводител в четенето въобще, като религията на Иван, като начин на мислене, начин на съществуване. Тя наистина има силата да накара и младите хора, които са нон-стоп онлайн, всъщност да разберат къде е красотата на това да четеш. Много хубаво е написана, препоръчвам я. Даже смятам, че най-отговорно го заявявам, трябва да влезе в учебния план, защото не съм чел друго нещо, което така да успява да те запали по идеята. Достъпно, написано като за всички възрасти. Наистина прекрасна книга. А разбира се, че има роли, за които определени книги могат да те вдъхновят. Има много конкретен пример за това. В моя случай, като актьор, на когото се е налагало да изиграе Жан Валжан, просто в момента, в който спечелиш кастинга, отиваш и си купуваш пълния формат на романа, който е 1500 страници, и осамотяваш се някъде за месец-два и започва едно така впускане и потапене в тази епоха. И разбира се, няма как да не прочетеш романа от начало до край, когато трябва да играеш главния герой. Но има и много, много книги, които могат да те насочат просто към даден персонаж, когато той не е литературен. И смятам, че книгите на Иван са точно такъв тип помощно четиво, което може в рамките на една единствена книга да ти даде страшно много гледни точки, посоки за размисъл, цитати, автори, които да погледнеш пък вече, да разгледаш в дълбочина и така. Наистина е много полезно за актьорите като нас да притежават такива инструменти. Днес говорихме за океани, за гмуркания и пътешествия, а това е последното ни предаване за сезона, така че да си припомним, най-сигурният начин да не се удавим е да упражняваме рефлексите си за плуване, за четене и за общуване. Хубав ден, хубаво лято и до нови срещи през септември!